Здравейте! Аз съм Юлиан Савов и днес ще имам удоволствие да ви покажа един прекрасен имот. Да тръгваме! Само на 15 минути от центъра на град Пловдив, в тих и спокоен квартал се намира този уютен дом. Къщата е самостоятелна, просторна и с функционално разпределение. На партерното ниво на жилището се намира голям хол с трапезария и кухня, малко антре с топла връзка към гаража и двете просторни мази. Така е осигурено достатъчно място за семейството, приятели, както и за любимото хоби. На второ ниво има 3 спални, 2 мокри помещения с просторен изглед от 2 тераси. Има възможност да се направи и гардеробно помещение. Жилището предлага и кокетен двор, на който могат да се радват всички, а най-вече децата и домашните любимци. А най-доброто съм оставил за накрая. Само за месец февруари, ексклузивно за адрес недвижими имоти, този дом е намален с 15 000 евро. Искате ли да го разгледаме заедно? Обадете ми се!